Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашият разговор с професор Нако Стефанов. Господин Стефанов, в първата част почнахме от града, нека сега да минем към света. Но с вас искам да минем към света от по една друга тема, тъй като в предишен разговор с Валентин Вацев той също посочи, че ние често изпускаме тенденциите, които Китай задава. Световните тенденции, да. Тъй като тук нашите медии като че ли нямат и този навик, а може би и непрофесионализма им кара да пропускат китайските тенденции, но нека да поговорим от това. Китай през 2017 година и какво можем да си караме за бъдещето на цялата планета от това, което се случи там? Ами вижте, значи Китай още веднъж доказа и 2017 година, доказа, да се казва, че притежава един работещ модел. Това е модел на пазарния социализъм, който в момента се оказа най-адекватен към процесите и събитията в света. Именно този модел на пазарен социализъм. Тоест, той показа, че на фона на пълния провал на неолибералния модел, който се провали и като модел в ядрото на капиталистите страни, тъй като той е доведе от тяхната деиндустриализация, той се провали и в такива полупериферни страни и периферни страни като България, където той ни доведе, дето се казва, до границата фактически на изчезване като народ и държава, именно неолибералния модел, обвинява при всичко. И тези, които го поддържат, естествено, тези, които го въвеждат и така нататък. И фактически Китай демонстрира един работещ модел, една работеща икономика. И това се доказва и с днешния конгрес. Тази година знаем, че имаше конгрес на Комунистическата партия 2017-та. И ще ви дам само една такава цифра да разберете. Значи, 2012 година Компартията отчита, Гун Чандан отчита, че има 100 милиона китайци под границата на бедността. Тази граница на бедността, която е за Китай, естествено. Сега се отчете, че това са 43 милиона са останали. 60 милиона са извадени от бедността. За 5 години. Те смятат на следващия конгрес да докладат, че няма да има нито един китайец под граница на бедността. Нито един. И действително са тръгнали на тази посока. Другото. Китай успешно извършва така наречената нова нормалност. Тоест Китай се преустройва и преминава на тази иновационна основа на развитие. Това, което наричаме, нали, четвърта производствена революция. Погледнете, значи те са създали програмата, направена в Китай 2025. По тази програма, по 10 водещи отрасъла, те трябва да бъдат не само най-големият производител, те трябва да бъдат водещия технологически производител. И погледнете, тук локомотиви. Първи. Те и сега са най-големите производители, но те трябва да произвеждат, така да се каже, най-новото, технологически най-напредналото. Да. Забележете, широкофюзелажни самолети. Тоест, те си поставили до 25-та година, те да бъдат лидери в широкофюзелажни самолети. Значи, тук се включва, да речем, по отношение на изкуствения разум. Имат специална програма по така наречената Artificial Intelligence, изкуствен интелект, по която програма 2035 година те трябва да са лидер в света в това отношение. Всичко това се вплита и в този проект Един пояс, един път, за който много сме говорили. Да. И трябва да кажем, че това е една програма, насочена към целия свят на практика. Не само даже към страните, които обхващат, нали, Евразия, но на практика на целия свят, защото те даже на щатите предложиха, че ние сме готови да прехвърлим мрежата на Един пояс, един път и в Северна Америка, не само в Латинска Америка, където те вече се договарят и там да бъде прехвърлена. Тоест, това да свърже всички континенти. Евразия, Африка и Америките. Инициативата Един пояс, един път. Тоест, Китай демонстрира действително успешно развитие и забележете, мирно успешно развитие. Знаете много добре, че беше приета сега стратегията за безопасността, за сигурността на щатите, където бяха посочени едва ли не като противници, нали? Да. Значи Руската федерация, Китай, Северна Корея и Иран. И Китай излезе със заявление, че в никакъв случай те не могат да бъдат разглеждани като противници, защото най-малкото страната не си е поставила за цел да бъде, така да се каже, лидер на някакъв еднополюсен свят. Това, към което те стремат, да има един многополюсен свят. И ето тук те намират, дето се казва, и обща платформа за действие с Руската федерация и не само. Знаеме, че съществуваше така наречени и продължава да съществува естествено БРИК, като естествено в този БРИК особено значение има РИК, нали, Русия, Индия и Китай.
съвсем наскоро, значи Индия се обърна със специално послание и към Китай, и към Руската федерация, че те трябва да засилят не просто двустранните връзки помежду си, а трябва да се засилят връзките на многостранна основа, на многостранна платформа, т.е. между тези три страни. Доколкото Индия също е заинтересован един многополесен свят. В този смисъл те намират своите, дет се казва, интереси, взаимноизгодни интереси в тази посока, вървят в тази посока и между тях създават както стратегическо сътрудничество, така и стратегическо партньорство. И в този смисъл трябва да кажем, че това нашите политици не го виждат. У нас продължава, за съжаление, едно кланяне към така наречените евроатлантически ценности, европейски приоритети и това, че това кланяне удря много силно по България, ще го дам само с такива цифри. Да, слушаме. Унгария до сега е получила над 2 милиарда евро инвестиции от Китай. 2 милиарда? 2 милиарда, над 2 милиарда. Нашият съсед Сърбия е получила над 1,5 милиарда инвестиции от Китай. България 85 милиона. Да, това е смешно направо. Е смешно просто. Разбирате ли? Тоест, ние не ви... добре, ето нашите партньори, така да се кажа, от... Западна Европа, нали, от Европейския съюз. За съжаление, те инвестират в какво? Инвестират в структури, чрез които те да реализират своите продукти на български пазар. А на практика в нещо, което тук да създава стойност. И не само да създава стойност, да създава развитие за България. Това нещо го няма. Докато в Китай основната концепция при тях, това е така наречена win-win development. То е взаимно изгодно, не просто сътрудничество, а развитие. Тоест, такава взаимно изгодна, така да се каже, сътрудничество, което да ражда развитие. Това е, бих казал, ключовото в това. Win-win development. Тоест, да. Ключовата дума тук е както взаимно изгодно, но така и развитие. Тоест, развитие в полза на всяка една от участващите страни. И аз мисля, че тук ние трябва да имаме ясна представа какво може и как може да се прави и... Разберете, не може ние да сме на последно място в този формат 16+1, на едно от последните места по отношение на китайски инвестиции, по отношение на сътрудничество с Китай. Ние сме на равнището на Босна и Херцеговина. Една Албания ни превъзхожда в това отношение. Да не говорим за Румъния и така нататък и така нататък. Нали ви казах, само в една съседна Сърбия са над 1,5 милиарда да. Са инвестирани. Тоест, ето това са важни неща, които ако ние тук и сега не бъдат решени, просто страната ни, да се кажа, ще изпадне от всякакви схеми за развитие в света. Защото, за съжаление, ние виждаме, че в Европейския съюз там тенденции са в посока на това да се правят 2-3 скорости, да. Тъй като видяха, че общественото мнение против подобно нещо, го замълчаха, той е въпрос, но навярно там ще се върви. Съединените американски щати, извинявам се, нас не виждат просто като едно звено в тая брънка, която те водят, така да се каже, в тая хибридна война, която те водят срещу Руската федерация и което е най-страшното за България, защото да не говорим за големите исторически връзки с Русия, за топлите чувства, които имат между нас двата народа, които могат да бъдат изгубени тия топли чувства и най-вече за това, че в този жесток свят, който се задава и ще става все по-жесток. Трябва да кажем, че нашият шанс да останем такива, каквито сме, да си останем една страна славянска, една страна православна, една страна, която е вярна на своето социокултурно ядро, гарантът се нарича Русия. Да, това е тема, по която ще поговорим. То си струва да бъде разисквано, но вие вече отворихте темата и за Европейския съюз. Дали казвах, Европейският съюз е нашият цивилизационен избор. Въпросът е, че май сега цивилизационният ни избор не е вътрешно единен. Там има поне 2-3 тенденции. Вие смятате, че ще наделее тенденцията, която ще сложи Европейския съюз на 2, а може би и на 3 скорости? Аз мисля, че там са... Ние отдавна сме на няколко скорости. Едва просто ли, това, ще бъде, че затвърдено това ще бъде официално. Да, това ще бъде затвърдено официално. Знаем, че редица програми вече се затварят. Тоест някакви помощи по линия ДЦК на Европейския съюз чрез тези програми ние едва ли ще получим, макар че и това не са помощи. Реално, ние знаете, че плащаме, ДЦК казва, нашия членски внос в Европейския съюз, но ние даже не можем да... Вие виждате, почти няма публикации за това. Каква част от това, което ние плащаме, ние го връщаме чрез тези европейски програми? Да, такива публикации доста отсъстват, факт е. Ами, това говори за какво? Това говори, че даже това, което плащаме, да речем, ние не можем да си го върнем. Аз само по този начин. Аз цифрите, които съм чувал, че едва 37% България си връща това, което плаща. И се получава, че бедна България финансира богата Европа. Може би това е смисъла на Европа на две скорости. Бедните да плащат за богатите. Вижте сега, няма що да се лъжим.
Всичките приказки за това, че ние сме част от Европа и така нататък, мисля, че те нямат своята основа, социално-икономическа основа. За съжаление, ние сме една периферия, и нека да го кажа така откровенно, една колониална периферия на богата Европа. Това е. Да. Една колониална периферия. И тук могат да се дадат десетки факти, да. Нямаме време тук да го дам с факти, да видите как изтича, така да се каже, от България, изтича, да се каже, си смуква национално богатство, което отива и храни фактически тази богата Европа. 2017 година започна с това, че Доналд Тръмп реално влезе в функциите си на президент на Съединените щати и мнозина очакваха, ако не рязко подобряване на отношенията с Русия, то поне някакво затопляне, но виждаме, че това май не се случва. Всъщност, оправда ли Тръмп очакванията според вас? Сега, имайте предвид, че Тръмп, това, което беше неговото предизборни обещание и това, което се случва, така да се каже, по-нататъка, действително има голямо разминаване. Но не бива да се забравя, че в американският истеблишмент, както политически, така и икономически, настъпиха дълбоки пукнатини. Да. Фактически ние тук виждаме сблъсъка на две различни концепции за света и за Америка. Как те виждат света и как виждат Америка. От едната страна е така нареченият, не казвам, че това е в чист план, нали, но така наречените глобални финансисти, т.е. финансовата част на американския глобалистичен капитал. От друга страна виждаме и една индустрия, която разбира жестокостта и тежкото положение, което би изпаднало, да речем, едни щати, когато те тръгнаха да се индустриализират. В момента трябва да кажем, че това е една деиндустриализирана страна. Да. И това, което се опитва да прави не просто Тръмп, а по-скоро кръговете около и зад Тръмп, това е, ако може да се извърши една реиндустриализация. И в това отношение трябва да кажем, знаете, че сега съвсем фактически минаха гласуванията за данъчната реформа. Значи по тази данъчна реформа, знаете, че до сега данъкът там е бил 35%, да. Сега се намалява на 20%. При условие, че в развитите страни, значи на Запада, е средно 22,5%. Тоест, получава се, че те създават фактически една по-висока конкурентоспособност. Вярно да кажем, че тази реформа е ориентиран, така да се каже, към част от населението, така наречената средна класа, макар че там, ако за капитала, така да се каже, едрия капитал, тя е безсрочна, за така наречената средна класа, тя е до 2024-2025 година, тази реформа, да. Данъчна. Критикуване тази реформа, несъмнено, за това, че фактически тя ще удари по бедните, за Обама Кеар, така да се каже, за тия програми просто забравете след няма тази данъчна реформа, няма да ги има. Но той тук, според мен, поема един риск. Тоест, цялата му тая политика, след като той дойде на власт, тя е вътрешно противоречива, той е несъмнено под натиска на така наречената deep state, дълбока държава, тоест, онези кръгове, които в една или друга степен са свързани с именно финансовия капитал, крупният финансов капитал. Той по-скоро е представител, как да ви кажа, на онези промишленици, които са заинтересовани да са в щатите и там да произвеждат. И това е основно военно-промишления комплекс на щатите. За не съм го слънен, ще ви дам такъв пример. Когато беше неговата инаугурация, т.е. влизането, да. Встъпването му в президент, присъстваха над 15 военни. Това е изключителен случай. Когато при инаугурацията на президента, да. На щатите има толкова активно присъствие на военни. Тоест, това като че ли подсказва кои са онези кръгове, които стоят зад Тръмп фактически. И за тази политика на реиндустриализация, на връщане деца на промишлеността в щатите. И най-вече за също тази трансформация, тъй като не бива да се забравя, че основният проблем, и това е, повтарям, ключовият проблем, който ще занимава света. Това е проблема, свързан с прехода към нова технологическа, да. Парадигма. Към четвъртата производствена революция. И чрез тази данъчна реформа те се опитват да направят този скок. Има много рискове, несъмнено. Ще стане или няма да стане, ще предстои да видим. Нека да видим и на отсрещната част на полюса, а в Русия. Нали, аз на вас ви казах в началото в предварителният разговор, четах едни статии наскоро от 2014 година, които предсказваха пълно рухване на Руската федерация до 2017 година. Очевидно това не се случва. Путин обяви своята кандидатура за нов мандат. И според мен най-важното събитие, Русия на практика спечели битката за Сирия. Има ли нещо друго, което се струва да се отбележи в
Ами, тази вижте, връзка. В тази връзка най-много трябва да отбележим, че се засилват центробежните течения в руският елит. В смисъл какъв? За не съм го условен, аз ще го дам с такъв пример. Значи Путин излиза с реч, в която той обявява, нали, какво, така, той не обяви програмата си, естествено, пред изборната, но говори, че нещата върват добре и така нататък, и така нататък. И то именно вътрешен план. Той въобще не засегна в своята реч. Два часа след неговата реч, Росстат излиза със съобщение за спад на производството със значителна степен. Тоест, на практика, Росстат казва, президента лъжи. Фактически, ние тук вече забелязваме жестоките битки, които ще се водят по времето на предизборната борба. Да. Фактически, в руският елит има кръгове, това е така обикновено го наричат финансово-банковите кръгове, които са прозападно настроени. Неолибералите. Неолибералите, на техния им харесва политиката на Путин, на тази конфронтация с Запада. И те ще удрят по него, да не говорим, че те са пряко свързани, зависими са до голяма степен с тия глобални финансистски кръгове, които са в щатите основно и така нататък и така нататък. Така че ние вече забелязваме искрите, бих казал, на тази вътрешно-политическа борба, което започва с президентската надпревара. Така че, действително, от друга страна, несъмнено и санкциите, и все пак разходите във връзка, да кажем, с военните действия в Сирия, и цялата тази, бих казал, хватка на наконата, която вече почва да оплита Русия. Виждате тук Украина, която става. Да. Говори се, да кажем, че ще се опитат да се имплантират още веднъж исламистски елементи, да кажем, в Кавказ, и не само, даже в Централна Русия, там където е Татарстан и другите така мюсюлмански републики на Русия и така нататък. Тоест, Русия е в момента един от сериозните дразнещи фактори и на щатите, и на Западна Европа. Лошото в случая, пак повтарям, че нас опитват да ни вкарат в тази война и затова за България е изключително важно. По никакъв начин тя да не участва. Добре, но ние като че ли взехме страна. Да, ние това вече взехме страна и мисля, че това... И велико изречение, че те са основна заплаха за нас, че Руси е основна заплаха. Вижте, и това е според мен силен шамар по нашия национален интерес. Подобна заявка. Да, подобна заявка на нашия политически елит, прият в Народното събрание, тъй като това беше прият отново. Това е силен шамар по националният интерес. Няма що да се лъжеме, ние фактически губиме един от основни комунистски партньора, ако продължаваме с подобна политика. И един от гарантите за нашата национална независимост и държавен суверенитет. А според вас опитва ли се България все пак по някакъв начин и да подобри отношенията си с Русия? Тук визирам два факта. Бойко Борисов от време на време се опитва да сложи темата за руските замяна на санкциите на дневен ред. Така. Да, той го заявява. А и ГЕРБ, като че ли май сега последно, нали, много е трудно да кажем какво мисля, но ГЕРБ като че ли последно ще прави аяц Белене. Ами, вижте, това са просто заявки. Доколко тези заявки, да кажем, да, заявки, факт. Това са заявки и за ЕЦ Белени, и за това, че България се обяви срещу санкциите, срещу Русия и така нататък. Това са заявки. Докато те не станат реалност, трудно могат да се коментират заявки. Да. Според мен друго е реалното. Имайте предвид, че много е нараснала търговията между Руската федерация и България през последната година. Така ли? Въпреки санкциите. Въпреки санкциите, търговията е нараснала. Тоест, мълчаливо, на молекулярно равнище. Вижте, нашите икономики са взаимно допълващи се. Нито нашите селскостопански продукти намират място на западноевропейските, да, на препълнения, да, дето се казва, пренаситеният европейски, да, пазар. Нито пък да кажем някакви наши промишлени стоки или пък някакви суровини и така нататък. Ние това са взаимодопълващи се икономики. Аз затова казвам, че до голяма степен Руската федерация продължава да бъде нашия гарант и като икономическа независимост, и ако щете и като държавен суверенитет, защото ние нямаме армия. Нямаме с какво да се защитим, ако не дай Боже нещо се случи. Да. И според мен е това, което България трябва да направи, България да излезе от военната организация на НАТО. Може да остане, да кажем, в политическата организация, да излезе от военната организация на НАТО. И както има между щатите и Израел, има, значи щатите са заявили, че те са гарант за Израел, ние по същия начин да поискаме една такава гаранция от Руската федерация. Защото ние не знаем, ако страна, член на НАТО ни нападне, т.е. знае се, НАТО може въобще да не реагира на тази работа. А подобна вероятност не е изключена.
Абсолютно не е изключено. И в този смисъл ние трябва да търсим една по-широка основа за нашия суверенитет, дотолкова, доколкото ние в момента не поддържаме достатъчно, дето се казва, потенциал, за да може да защитим нашият политически суверенитет и независимост. И териториална цялост. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря също.